Добър вечер, вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. В началото акцентите. Общо 25 години затвор получиха убийците на 69-годишния таксиметров шофьор Васил Ашиков край Варна. На 12 март отбелязваме световния ден срещу цензурата в интернет. Днес драматичният театър Стоян Бъчваров навършва 97 години. Общо 25 години затвор получиха убийците на 69-годишния таксиметров шофьор Васил Ашиков край Варна преди близо година. Ерната Козарова и Космас Джером ще лежат съответно 12 години и 13 години и 4 месеца, реши състав на Варненският окръжен съд. Частично бяха уважени гражданските искове на тримата наследници на жертвата в размер на по 120 000 лева. 13 години и 4 месеца затвор за Космас Джером и 12 години за Ренета Козарова за убийството на таксиметровия шофьор Васил Ашиков край Варна преди близо година. Двамата направиха пълни самопризнания и делото беше гледано по съкратена процедура, заради което първоначалните присъди от съответно 20 години за Космас и 18 за Ренета бяха намалени с 1/3. Съдът уважи частично гражданските искове на тримата наследници на жертвата в размер на по 120 000. Лева. Двамата подсъдими бяха осъдени да заплатят и направените по делото разноски в размер на поблизо 4000 лева за всеки. В нощта на 9 срещу 10 април миналата година двамата се въоръжават с кухненски ножове и се качват в такси на автогарата във Варна. На 69-годишния шофьор казва да кара към местността Пчелина. Извън града Космас спира колата под предлог, че трябва да отиде до туалетна. След това двамата нанасят на водача 61 прорезни и прободни рани по цялото тяло и му задига 20 лева и мобилният телефон, оценен на 35 лева. В последните си мигове Васил Ашиков се е молил за живота си, но убийците, които са били под въздействието на метамфетамини, не са спрели деянието си. Близките на таксиметровия шофьор не бяха доволни от присъдата. На парчета да грежа искам! И как да сме доволни? Как да сме доволни? Като отекчаващи вината обстоятелства, представителят на обвинението посочи особената жестокост на престъплението и особено мъчителния начин за смъртта на жертвата, както и употребата на наркотици. След като преценя всичко доказателство отново, тогава ще преценя дали да обжалвам. Доказанията са такива, каквито близки до тези, които близки няма. Адвокатите на двамата те първо ще обмислят обжалване на присъдите им. Аз мисля, че участието на Космос е с тази инвалидност по отношение на резултата е по-малко. Освен това на него му дадаха тавана. Тоест това е максимум 20 години лишаване. Да? Самата процедура задължава съда да редуцира санкцията на наказание с 1/3 и съответно да го намали. То това трябва да е ясно по това дело, че процедурата го изисква закона. Съдебният акт на Варненски окръжен съд подлежи на протест и обжалване пред апелативния съд. Различни фондове ще се занимават с финансирането на разработки за филтрация на истинските от фалшивите новини, което е една от основните насоки на Европейския съюз в борбата с подмяната на съдържанието в онлайн пространството. Това коментира в студиото на сутрешния блок на телевизия Черно море IT-специалистът Георги Христов по повод Световния ден за борба с цензурата в интернет. На 12 март отбелязваме Световния ден срещу цензурата в интернет. Информацията, която ежедневно и свободно споделяме онлайн, обаче може да бъде използвана срещу нас, а опитите за цензуриране на достъпа до съдържание има и днес. Миналата година, когато се беше този опит за преврат в Турция, едно от първите неща, което всъщност беше направено, да се спрати всички социални мрежи в Турция. Тогава всъщност те комуникираха през някакви доста неизвестни апове, които аз тогава за първи път чух. Просто защото голяма част от каналите бяха цензурирани, бяха спрени. И това не е само в тази страна. Ако си спомняте цялата арабска пролет, когато се случваха събитията, всъщност голяма част от социалните медии също бяха една по една спиране, за да не могат хората толкова лесно да комуникират. Целта на отбелязването на Световния ден е да се обърне внимание на нарушаването на свободата в мрежата. В тази връзка редовно се обявява списък с враговете на интернет, в който се включват страни с силна цензура.
по принцип контролът е в ръцете на хората, така да се каже. Но от друга страна, всичко минава през една фония, която се вижда, нали, в глобалното пространство, че може да бъде контролирана като, например, Great China Firewall, великата китайска защитна стена, която цензурира, нали, до голяма степен на трафика в Китай към определени сайтове. Инициатори на Световния ден за борба с цензурата в интернет са неправителствените организации Репортери без граници и Amnesty International. Румънци ще са основните гости в морските хотели край Варна този Велик ден. Това лято се чака наплив на френски туристи по Черноморието. Вижте подробностите. И този Великден румънци ще са основните гости в морските хотели край Варна. Цели селища, начело с кметовете си, пристигат у нас с автобуси за празника, съобщиха хотелиери. Повечето румънци са предпочели 3-дневни пакети. Докато преди 2-3 години, освен северните ни съседи, около 10% от гостите бяха българи, тази пролет сънародниците ни ще са не повече от 1% от всички очаквани над 8000 гости, обяви професор Стоян Маринов, член на управителния съвет на Варненската туристическа камара. На Възкресение Христово на Златни пясъци и Свети Свети Константин и Елена ще работят 20 на хотела, повечето от които са с вътрешни басейни и спа центрове. Румънските туроператори са резервирали повечето места в тях още от края на миналата есен. 90% от гостите са едни и същи и от поне 5 години винаги почиват тук по това време, коментира професор Маринов. Цените от 50-60 евро на ден на човек за All Inclusive са приемливи за северните съседи. Според предварителни изчисления, от Великден предсезонно хотелиерите ще имат оборот от 1,2 милиона евро. През това лято се очаква наплив на френски туристи, които досега не са били характерни по нашето Черноморие. От днес се започва специализирана полицейска операция. Целта е контрол за използването на обезопасителни средства от водачите и пътниците в автомобилите. По време на проверките пътните полицаи ще следят и за наличието на валидна застраховка гражданска отговорност. Специализирана полицейска операция, организирана от ИСПОЛ, се провежда на територията на цялата страна. В рамките на операцията пътните полицаи ще проверяват за използването на обезопасителни колани от пътниците и водачите на моторни превозни средства. Ще се следи за използването на каски от водачите и пътниците на мотоциклети и на обезопасителни столчета в колите при превозването на деца. По данни на ИСПОЛ, неизползването на обезопасителни средства значително увеличава риска от смърт или траен травматизъм при настъпването на пътен инцидент. По време на проверките пътните полицаи ще следят и за наличието на валидна застраховка гражданска отговорност. Днес драматичният театър Стоян Бъчваров навършва 97 години. На рождения си ден, по традиция Варненският драматичен театър поднася на своята публика най-харесвания от нея спектакъл, а това е Влюбеният Шекспир от Ли Хол на професор Пламен Марков. Отбелязваме 97 години от първото представление на първия професионален театър във Варна, възникнал благодарение на последователната подкрепа на община Варна и варненската културна общественост. През 1921 година по предложение на кмета Димитър Кондов, общинската отправа отпуска ежегодна субсидия за поддържането на постоянна театрална трупа на Варна. За ръководната длъжност директор-режисьор е поканен именитият актьор от Народния театър Стоян Бъчваров, който сформира трупата и определя репертуарната политика. На 12 март същата година театърът открива първия си сезон с актуалната тогава пиеса «Инстинктът» от Анри Кестмекер. През 1923 година се освещава и красивата нова театрална сграда, в чието окончателно построяване варненци вграждат любовта си към изкуството и личните си средства в родолюбива благотворителна кампания. През 1947 година Варненският храм на изкуствата приютява и новосъздадената опера, а от 2010 година двата културни института са обединени в общата организационна структура Театрално-музикален продуцентски център Варна. На рождения си ден, по традиция, Варненският драматичен театър поднася на своята публика най-харесвания от нея спектакъл, а това в момента е Влюбеният Шекспир от Ли Хол на професор Пламен Марков. Към международните новини продължават ожесточените сражения в сирийския анклав Източна Гута. Офанзивата на проправителствените части раздели зоната, която е под контрол на бунтовниците. По данни на базирания в Лондон сирийски център за правата на човека, повече от 1000 цивилни са загинали през последните 3 седмици. Следват още новини от света.
Човекът, който е разкрил пред руските власти, че отровеният миналата седмица Сергей Скрипал е двоен агент на МИ-6, е испански двоен агент, който е получил присъда от 12 години лишаване от свобода за издаване на тайни на руското разузнаване, пише британското издание The Times. Роберто Флорес Гарсия е разбрал, че руският двоен агент Скрипал, който по това време е бил базиран в Испания, е работил за британското и испанското разузнаване и е съобщил тази информация на свой контакт в руското посолство в Мадрид. Двама души загинаха, а трима са в болница в критично състояние, след като хеликоптер се разби в река East River в Нью-Йорк. Пилотът е успял да се спаси и е бил изварен от водата от преминаващ влекач. Инцидентът стана в неделя, близо до официалната резиденция на кмета на Нью-Йорк. Хеликоптерът е собственост на компания, която извършва чартърни полети над Нью-Йорк за заснемане на местни забележителности. Американският президент Доналд Тръмп каза, че е време за мирен договор с Северна Корея. Мислят, че искат да сключат мир. Мисля, че е време, заяви той, на предизборна проява в Пенсилвания. Тръмп изрази доверие в ангажимента на севернокорейския режим да не изстрелва ракети до историческите преговори, които той ще води с Ким Чен Ун. Според държавния глава на САЩ, срещата ще има огромен успех и ще е много ползотворна. Отново у нас, ден на отворените врати обяви Варненската обсерватория по повод Международния ден на планетариумите. Входът беше свободен за желаящите да научат за звездите и да наблюдават Слънцето. В Международния ден на планетариумите Варненската обсерватория Николай Коперник обяви вход свободен. Посетителите имаха възможност да научат повече за звездите и планетите, да разберат къде има вода, планини и евентуално живот. Космическо пътешествие с ракетата Стрела отведе присъстващите до планетите в Слънчевата система, където стъпиха виртуално на Луната и на Марс. Програмата на отворените врати във Варненската обсерватория включваше и наблюдение на Слънцето. Но заради неясното време и минималната слънчева активност, желащите не можаха да видят така наречените слънчеви петна. Слънчевите петна представляват области от слънчевата фотосфера, които са с много силно магнитно поле. Магнитното поле има такава конфигурация, че затормозява изплуването на горещ материал от вътрешността на Слънцето и затова областта на петното остава по-хладна, а като е по-хладна, тя излъчва по-слабо. Скоро ще се състои Националната младежка астрономическа конференция, на която любители астрономи ще покажат работата си по проекти и обработка на наблюдение. Сред участниците и 13-годишния Виктор Балабанов. Просто през лето, когато нямаше какво и да правя, решихме да се запишем. Да си опозотвориш почивката, приятно. И се запали ли? Ами да, когато имам време идвам. Когато не уча. Смяташ ли това да е само твое хоби или пък не? Ами към момента само хоби, тъй като... Кое те е най-интересно? Ами то всичко е интересно да наблюдаваш Слънцето, когато се ходи на наблюдения. 2018 е юбилейна за обсерваторията Николай Коперник. През май планетариумът във Варна ще стане на 50 години. Предстоят и още много други инициативи във връзка с нашата годишнина. Сега това, което нас ни вълнува, е и участието на нашите ученици в Националния кръг на Олимпиада по астрономия. Класирани са 16 ученици от Варненската обсерватория за участие на Националния кръг и се надяваме да имаме и призьори. Част от програмата за честванията на годишнината ще бъде и фотоконкурс на тема Планетариума през моите очи. Утро в нашия град на 13 март очаквайте. Как се лекува хъркането? Повече подробности за проблема и къде можем да се изследваме безплатно за сън на апнея. Ще научим от доцент доктор Марио Милков, специалист по уши, нос, гърло болести. Предприемачи и компании с новаторски идеи търсят във Варна. Повече за инициативата ще научим от доцент доктор Ралица Жекова, изпълнителен директор на Регионалната агенция за предприемачество и иновации. В минутите за култура ще видите срещата на Кирил Аспарухов с треньора по кунг-фу Пламен Жеков и неговите състезатели Антон Добрев и Александър Иванов. А вие не забравяйте, че екипът на телевизия Черноморе очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Това бе по-важното до момента. Останете с програмата на телевизия Черноморе. Спортът започва точно в 19 часа. Спокойна вечер!